Представете си време, когато хората не боледуват и не използват пари. Време, когато няма нужда от технологични средства за пътуване. И телепортацията е нещо нормално. Представете си свят, в който всичко се постига само смисъл, а хората вече няма да се раждат, защото ще живеят вечно. Аз съм Виктория и с днешния епизод ще ви поканя на едно пътешествие през времето. Хората на бъдещето, новите деца, хората на новото време идват. Ако искате да надникнете в живота на следващите поколения, столетия напред, бъдете с мен до края на видеото. Дайте палец нагоре, абонирайте се и ми пишете в коментарите. Ще започнем това пътуване от познатите ни днес поколения на нашите родители и прародители. После ще се отправим към близкото бъдеще, дори и още по-далеч. Така нареченото поколение Хикс. То започва от 1965 година и завършва през 1980 година. Това е време на преход. Съветския съюз се разпада и се ражда персонализирания компютър. Хората са независими, цинични, приспособяващи се. Те са връзката между аналоговото и дигиталното. Поколение Y започва от 1981 година до 1996 година. По това време се ражда глобализацията и интернет. Икономическата криза прави хората реалистични, организирани към преживявания, търсещи смисъл. Поколение Z започва от 1997 година и завършва през 2012 година. Те живеят във време на цялостна дигитална навигация. Социалните мрежи са техния кислород. Тези хора са прагматични, активни, създават съдържание от ранна възраст. Светогледът им е холистичен. Виртуалната реалност става част от тяхното ежедневие. Поколение Алфа е между годините 2013 и 2025 година. През това време изкуственият интелект е навсякъде. Обучението е персонализирано. Това екранно поколение още от ранна възраст. Имат интуитивен дигитален език. Те очакват незабавно задоволение. Имат неограничен достъп до информация от ранна възраст. Следващото поколение е бета. И това е поколението, което се ражда сега. Защото започва в сегашната 2026 година и ще продължи до 2040 година. Това ще бъде време на пълно сливане на физическото с дигиталното. Раждат се в свят на изкуствения интелект. Това е и първото поколение с разпространена генетична профилактика при раждането. Тези хора ще променят коренно човечеството. Изкуственият интелект няма да бъде само помощник в техния живот, а постоянен спътник. Те ще бъдат по-адаптивни, по-устойчиви,
емоционално интелигентни, креативни и практични. Ще стават свидетели на голямо изменение на климата. Така че устойчивостта и адаптацията ще бъдат задължително умения. Те ще бъдат възпитани с екологично съзнание. Ще използват иновации за решаване на важни неотложни проблеми. Докато в предишните 2-3 поколения не е имало интернет и мобилни телефони. За бета хората обаче ученето, дори креативността ще се извършват чрез технологиите. Новите деца ще разчитат на всичко, за всичко на машините. Дори преподавателите ще бъдат с изкуствен интелект. Информацията ще бъде в изобилие. Тогава ще бъде много важно новите хора да имат умението да боравят с нея мъдро. Предполага се, че по отношение на работата няма да има строго работно време по 8 часа на ден. Работното време на съвременните хора ще бъде плаващо и променливо. Очаква се поколение бета да бъдат по-разглезени, защото машините ще задоволят всеки техен каприз и то на момента. Най-големият проблем при това поколение ще бъде социалната изолация, в резултат на която ще са обречени на самота, без реален контакт един с друг, затворени в един дигитален свят. Между годините 2041 до 2055 година се появява поколение Гама. По това време климатичните условия ще се контролират чрез генно инженерство. Аз вече няма да бъде биологично понятие, а и дигитално. През този период се очакват първите масови колонии на Марс, както и да се появят първите деца, родени извън Земята. Между 2056 и 2070 година е поколение Делта. Това ще бъде ера на телепатичния интернет. Тук мислите и емоциите ще могат да се споделят директно. Изкуството и музиката ще се създават със смисъл. Тук обаче проблем ще бъде и идентичността. Хората няма да знаят какво са създали те и откъде започва работата на мрежата. Двете неща ще се сливат. Между 2071 до 2085 година е поколение Епсилон. По това време изкуственият интелект става съзнателен партньор. Повечето хора ще бъдат с изкуствени органи и подобрения. Продължителността на живота рязко ще се увеличи. 2086 и 2100 година започва поколение Z. Очаква се първото неземно поколение. Техният геном ще бъде модифициран за живот в различни гравитации и атмосфери. Те ще говорят универсален език, създаден от изкуствен интелект. От 2101 до 2115 година е поколение Ета. В това време границата между изкуствен интелект и човека почти ще изчезне. Хората
ще съществуват хибридна форма. Едновременно в физическо тяло и енергийни форми. Поколение Тета ще съществува между 2116 до 2130 година. Ще се случи промяна в човешкото съзнание. Ще възникнат етични дилеми за природата на душата. Безсмъртието става технически възможно, но достъпно за избрани. Обществото ще се раздели на вечните и временно мнозинство. Поколение Йота е в границата от 2131 до 2150 година. Ще се оформи цивилизация от тип 1 по Кардашов, което означава, че ще има пълен контрол над енергията на планетата. Човечеството ще живее като колективен организъм. Индивидуализма ще отстъпи от груповия интелект. Изкуството също става колективно, а науката интуитивна. Поколение Капа влиза в периода от 2151 до 2185 година. В този период ще се случи първия контакт с извънземна цивилизация. Изследването на далечни галактики става реалност. Вече няма да има понятие хора в класическия смисъл, защото те са енергийни същества, т.е. нямат физически тела, като нашите днес. Те ще се носят в изкуствено създадени тела или напълно виртуална вселена. Поколение Ламбда е следващото поколение, което влиза в диапазона от 2176 до 2200 година. Те ще съществуват, ще създадат нови вселени. Време на богове създатели. Предишната биологична форма ще бъде част от праисторията и ще бъде постепенно забравена. След 2201 година поколение Мю ще бъде постматериална ера. Съществуването е чист интелект и енергия. Тези същества не могат да се опишат с думи. Резултат от милиарди години еволюция. Всяка от тези хипотези са генерирани от изкуствения интелект. Неговото въображение е огледало на нашето колективно мислене, нашите мечти, страхове и амбиции. Това, което чухте, не е описано бъдеще, а само възможност, една от милионите. И ето посланието към нас, които ще създадем това бъдеще. Бъдещето е път с безброй разклонения. Всяко наше действие, всяка мечта, всеки акт на състрадание или егоизъм оформя някаква посока. Прогнозите могат да се променят. Те зависят от нашите избори днес и утре. Всичко в крайна сметка вече е написано. Причинно-следствените вериги на Вселената. Дори нашата бунтарска воля да промени нещо, то пак е част от сценария. Нашата свобода е да откриваме музиката, която вече свири, но все още не сме я чули. Така, че мечтайте смело, създавайте отговорно, бъдете хора с
цялата си красота и противоречивост. И помнете, историята на човечеството не е предопределена. Тя се пише от нас в момента. А изкуственият интелект е просто огледало, което ни показва отраженията на нашите възможности. Какво мислите? Кое от описаните поколения ви плаши? Кое ви вдъхновява? Пишете ми в коментарите. Абонирайте се за още пътешествия в ума и времето. До скоро!